Ето го. Бати Георги, къде е готвача на фирмата? Ето го. Какво правиш ти, Георгия? Ето къде скарата приготвям, месото и ориза е готов и той вече. И ориз, и месо, и шишови правиш тук къде? Оригинално няма проблем. Охо, лука нарязал, чеката, ветлиската, биричката там, руската, балтиката. Биричката до мене. Ти нямаш грешка, ти направо късаш. Направо си часовника. Еге, манджата тук ориза е готов. Каква стенджера шарената е? Специална. Ориза на тенджера, защото няма фурна. Да. Лук се слага тук на шиша, гледате как ти виждате. Парче месо, биричка и водка. И водка. На тумбак. Водката е на тумбак. Добре. Ето огъня ще запалили тук къде. Ще има скара, гледам. Нещо ще става тук къде, кой ще стане, не знам. Ето камена на Георги тук къде. Ето колелото за 40 евро. Кирах ти колело ли скъпи? Да, бе. Много колело, покарах. Те направо къса, има стопи, джанти всички, лети джанти има. Tosко е, Панчо, я го сме. Ето с Панчо, колегата е тук. Може да го познае някой, ще правим материал за Фейсбука. Ето го колегата от къде? И ти си взимал телефон? Не, то си го има, мое. Това. То си има. Не ще го смена. Скоро време ще го смена. Ето го кязото там в камиона. Георги, ще падне ядене, ще има чакане, нали те? Давай, няма проблема. Тя скарата вече се разгоря. Скарата гори, разбира. Ще сложим кюмура сега и... Салатката ще направя за ракийката. И салатка и ракийка, то трябва на работа, как ще стане това? Няма проблема. Няма проблема.